Джони, добре дошъл обратно с екипа на ЦСКА за тренировачен процес. Как се чувстваш? Много добре. Много доволен съм. Аз минаха 3 месеца от опериране и от тогава мина много работа да връща, да работи, да тренира пак. И от сега искам по най-бързи начин да върви и да играй. Разбира се, това е една победа за мен, но има много работа да го направи. Още 3-4 месеца. Не знам, това е процес. И просто искам да върви 100%. Моето оперира е един от най-ужас за нас, за футболист. И аз съм професионал, аз съм футболист и искам да върви бързо. Усети ли подкрепа от съотборници, от хората от клуба? Защото аз имах възможност да разговарям и с част от привържениците на отбора и те все се питаха как е Джони, какво се случва с него. Да, тази първа 3 месеца работа е с физиотерапия и сега всички искат да знам кога ще върне. И как те приеха футболистите, когато се върна след контузията? Съотборниците, какво ти казаха? Че не е доволен да ме видя пак тук и да върви по най-бързи начин. Има много приятел тук. Нова футболиста има Вутов, който играе в Ботев преди 3 години. Друга футболиста. Ние има много добри отбори, добре човек, какво видим сега, добре човек, добра атмосфера в Сабликаните и това е най-важно за нас. Чакаме те на терена, Джони. И аз искам да върви по най-бързи начин, да помога, искам да играй и супер за цялата футболист. И кога ще върна, ще даде 100% от мен.